Остават броени дни до откриване на ловния сезон за пъдпъдък. Ние от Пушка БГ ви представяме машинка за пъдпъдък с високоварител с мощност 100 W. Ясен и силен звук, който може да бъде чут на разстояние до 2 км. Устройството може да съхранява до 100 файла в MP3 формат, като е възможно да добавяте и свой. Разполага с таймер за включване и гасене и 30 нива за височина на звука. Успешно се използва при лова на пъдпъдък, други птици обект на лов, както и на хищници. Ще ви демонстрираме машинката на най-ниското ниво. Както забелязахте, звукът е наистина силен. Желаем ви наслука